започне историята с Амирка. Ще видим какво ще се случи. Преди малко си платих визата, не знам какво ще се случи. 185 евро отидоха. По принцип има вариант да не те одобрят, който този вариант не ми харесва, защото парите изгарят. Но според мен всичко ще бъде наред. Ще видим. Ще видим, отговорът ще бъде след около, може би 2 седмици и 2 седмици стоиш и чакаш. Това е. 2 седмици стоиш и чакаш и се молиш да не. Първо, защото сгарат 200 евро близо и второ, кофти. Канала ще отиде на кино. Няма да има канал това лято. Просто да си продължа живота в България. Ще видим след 1-2 седмици и така. След може би понеделник, днеска е петък, понеделник ще си пусна паспорта към посолството и ще снимам. Ще видим какво ще се получи. Пожелайте ми успех. Ако не, няма да има канал. Това е. Имам отговор. Окончателно ще ходя на интервю. Няма да бъде по почтата. Затова очаквайте цялото пътуване до София и ми пожелайте успех, защото сега вече се притесних.